Тъй хора, сега се справяме. Сега съм с микрофона, по-хубаво се чува. Тъй, да затваряме картите, че бързаме. Не дай ме покажи, бе, само покажи. Тъй хора, тай ми е по-удобно поне. По-хубаво. Тази е скандалната карта. Чуете? Перфектно се чува. Дай друг лист. Тъй. И тази затваряме. И тази е скандално просто. Затваряме, пускаме. Може ли малко да прекъснем? Ще прекъснем, добре. Тъй хора, сега затваряме картите. Леко тъй мотора се чува, но нищо.